Здравейте, бе! Как сте? Вие сте с нашето предаване на дъното. Аз съм вашият водещ Матей Иванов. А ето какво очаквате да видите по време на нашето предаване. А именно нашите продукции. Най-доброто от тримата в ефир паднал. Спортни плочки. Книга в лента. Гласове в тръбите. Любопитно за. Както и темата за пушенето. По някое време може да видите рекламите, че да. Като за начало, нека видим най-добрите продукции на студио Medium и младежка медия Ломоносов. Едни от най-добрите продукции на студио Medium са Неразбрани желания, училищен сериал, в който се разказва за отношенията между учител и ученици. Извинете. Стефки, я отиди след дневника. Забавна емисия, комедийна версия на новинарска емисия. Сякаш някой го интересува. Мен ме интересува. Кого да попитам? Излез веднага от кадъра. Това е... И Екстрактор, пародия на известното музикално предаване Екс-Фактор. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и сериоз. Свою жизнь для тебя преврати в света и... Госпожо Иванова, вие ни изненадате с емблематичната песен на руската певица Алла Пугачова «Милион рози». Най-гледаното видео на студиото е действие при пожарна ситуация в училище, който има над 13 000 гледания. От продукциите на младежка медия Ломоносов избрахме да ви покажем третата новинарска емисия за учебната 2017-2018 година. Както виждате на кадрите, заснети от наш ученик, тя не се поколеба да върне това, което си е наше. Ето, имахме тези чистачки да бешистат. Ето, тук ми... Гордостта на гимназия Ломоносов е филмът «Наследниците» на Алекс Кънов, който беше отличен с награда за режисура. Филмът засяга темата за родолюбието и патриотизма. Ние сме наследниците. Една от най-добрите продукции на младежка медия Ломоносов е сериалът «Лом по тайности», който показва една алтернативна реалност на училищния живот. А сега следва да видим нашата TV игра «Тримата в ефир» с водещ Фики Пънчев. Здравей България, здравей паничте и здравей бомбото! Вие сте с Фики Пънчев и това е Тримата в ефир. Днес за специалната ни награда ще се борят тримата ни участници. Господин Алекс Първи! Вторият ни участник е господин генерал Хилядолетно! Последният ни, но не по-важен участник, Жоко Профи! Днес тримата ни състезатели ще се борят за специалната награда и тя е... Чисто в пакет Лупчета! Със лайка, свободни бомбончета. Така, нека преминем към деломата част.
Участници, много важен въпрос. Кое се е появило първо? Кокошката или яйцето? Ще започнем с Алекс. Ти си първи. Значи, пънче, брат ми, някога ти кажа, тие слукчета ще ги намажа, ама да ти кажа, кокошката е първа, не съм гладен, ще хова хапна една пастърва. Добре, добре. Има логика, има логика. Това беше мнението на Алекс Първи. Сега официално мога да дам думата на вторият ни участник, генерал Хилядолетов. Вие сте. 1877 година. Големи са. С армията тръгнахме към Шипческия проход. Но преди това минахме през една ферма. Там имаше хора. С пушки, с саби. Кажиха ни, ние трябваше да се пикаем. Останахме 5 човека. А те бяха 5, 50, 500, 5000! С танкове, самолети, бомби падаха. Но ние се удържахме. И тогава изотзад изскочи една кокошка. И аз се гръмнах. Ето за това яйцето е първо. Мами и гафона, това беше генерал Хилядолетов. Сега идва време на също много важен участник. Жоко Просич, да чувам и теб. Добър вечер, Фики. Според най... актуалните проучвания на учените, ячената черупка се изгражда на основата на белтък овокледин 17, който се съдържа в яченците на кокошката, и затова ние можем да твърдим, че кокошката е първа, а яйцето е второ. Близко, близко, тук има, тук не, баба. Връзваме се на жалко, жалко, аплодисменти за жалко, но... Просим! Браво, браво, браво! И нам и господа, дойде време да обявим победителя. И за начало на награда. Награда няма, не знам какво се случи, но съжалявам, нам и господа. Това беше всичко от мен, Фики Панчев, и вие бяхте с тримата в ефира. Да видим един пример за това как един момент може да си на върха, а в следващия да си в прахта. Предстои да видим рубриката Паднал. Аксел Роуз, роден под името Уилям Брус Бейли на 6 февруари 1962 година в Лафайет, щата Индиана, САЩ. Израсна в бедно семейство с баща алкохолик, от който той често бил малтретиран. От ранна детска възраст музиката била бягство от ревността за младия Роуз. Впоследствие, когато той навършва 18 години, заминава за Лос-Анджелес. Заедно с най-добрия му приятел от гимназията Стивън Адлър отиват в града на греха да преследват мечтите си за живот на рок-звезди. Двамата имат няколко неуспешни опита с разпаднали се групи. Докато една вечер Аксел Роуз и Стивън Адлър отиват на бар и попадат на Soul Hustle / Дъв Макаган, бъдещият басист и соло-китарист на бъдещата им група. След шоуто певецът се среща с тях и бързо успява да ги спечели на своя страна. След няколко прослушвания те успяват да намерят и последния член на групата. Втория китарист е Изи Страдлин. През 1985 година те създават легендарната група Guns N' Roses. Групата, която ще изстреля Аксел Роуз на върха. През 1987 година Guns N' Roses издават първия си студиен албум Appetite for Destruction. След малко трудности, които срещат по пътя си, албумът става един от най-продаваните за всички времена. И както във всяка приказка има злодеи, така и в живота на всяка рок-звезда се появяват наркотиците. След два неуспешни брака и двата непродължаващи година, зависимостта на Аксел Роуз към наркотиците значително се увеличава. В края на 80-те, втората му съпруга завежда дело срещу него, като го обвинява за психическо и физическо насилие.
Тази новина отправи ужасен удар по имиджа на групата, но те някакси успяват да се върнат обратно на пътя. През 1991 година Guns N' Roses издава втория си албум Use Your Illusion. По това време състоянието на всички от групата се влошава драстично. Новият им албум се справя също толкова добре, колкото и предния. За жалост, това не може да се каже за турнето, на което поемат. Дивата Axl Rose закъснява за концерти или не се появява изобщо. Сбива се скоро от публиката, а песните му започват да стават все по-цинични. Неразбирателствата и скандалите в групата се задълбочават все повече и членовете започват да се отдалечават все повече един от друг. След уволняването на барабаниста Стивън Адлър, напускането на басиста Дъв Макаган и китариста Слаш, Axl Rose прави няколко опита да се върне обратно на върха, но така и не успява. Групата се разпада. Така, Axl Rose падна на дъното. Спортни плочки е рубриката, в която ще видите тренировката на един аматьор. Книга в лента
която ще разберете петте неща, различаващи филма Кери от книгата. Здравейте! Днес ще поговорим за филма Кери и пет неща, които го различават от книгата. В книгата се разказва за момиче на име Кери, която е тормозена от съучениците си редовно. Постепенно тя разбира, че може да движи предмети с ума си. По-нататък в историята един от съучениците й я кани на бал, но балът се оказва един голям номер и Кери убива всички със силите си. Едно, докато книгата на Стивън Кинг е написана през 1970 година, този филм на Кери е сниман в модерен малък град, за да помогне да го различи от първият филм от 1979 година. Премахнати са всички ретроспекции и външни интерпретации. 3. Кери и Маргарет са по-хубави и слаби, отколкото в книгата. 4. Силите на Кери се появяват докато е тинейджър, докато в книгата те се появяват още от дете. 5. В филма почти не може да използва телепатия, но може да лети, а в книгата може да използва повече телепатия, а не може да лети. Колкото и да ви е интересно, за което се съмнявам, нали, ще продължим след рекламите. Ах, какви оценки пише в това училище, какви оценки! Какво им толкова специалното? Е, как какво им е специалното, бе, момче? Изпитваме и по нашинска методика. Първо правим контролно! И като храната, контролната. Не, това отива до това. И какво е? И накрая им пишем оценките. А може ли пак да повторите за контролното? Училището паси с... Добре дошли в стаята на 134-то. Поканили сме отличник, за да каже какво предпочита за 5 лева. Чип за достъп до училището или среща с ученичка. Кажете. Чипът? А защо? Защото ще мога да идвам в училище и през почивните ни. Чип за достъп до училището. Бленувана мечта за ученици. Тате, искам да ти покажа един номер. Какъв? Как се подготвям за контролно? Покажи ми. Първо си намираш приложението за бележки. Бираш. После започваш нова бележка. Нова бележка. После отваряш учебника и преписваш най-важното от урока. Страхотно. Може ли пак да ти покажа? Смартфон. Любимия помощник на контрол. Вие вярвате ли в магове? Лично аз не. Все пак, нека видим представленията на Пелфис и Фелфис. Гледайте, вие гледате гласовете в тревите. Аз съм Мак Пелфис. А това до мене е колегата Мак Фелфис. Добър вечер! Искам да питам, кога ще умра? Сега Мак Фелфис само ще каже, че той е много информиран и сега заедно с него ще направим много добър и стар метод на гадаене по ябълки. Иначе ябълките са тук! Това е много важно нещо. Хабиби, дай ябълка. Добре, мате. Ето. И сега, ако една падна от масата, това не е лошо. Това е много лошо, между другото. И сега започвам. Ох. Еми, че домой. Мислим ти дам поне месец живот. Ако не, причина на смърт, мога ти дам също. С причина на смърт. Пестрит! Е,
вечер и искам да попитам кога ще си намеря приятелка. О, искаш твоето хабиби? Какво хабиби, бе? Ма, иска си момиче. А добре, сега ще видим. Аз съм малко по-запознат с това. Сега ще видим какво един мой начин. Стар. Аз какво начин го знам? Знаеш, Пико. Какъв е тука? После да не забеш на мен. Нищо, чашката материал не добър. Опа, малко, нищо, нищо няма. Добре, ще намериш в поне около септември месец, ама след 3 години. Хабиби. Това е много лъж. Ситуацията никак не е разумна. Хабиби, нещо за нещо имаш ли? Мислим, че това е, хабиби. Можеш ли да прекъснеш, хабиби? Или един от нас? Или ми? Хабиби, отгоре ли един бакун звън? Ти? Ало, секс телефон ли е? Какъвто ли? Секс телефон! Какво мислиш, че е, хабиби? Хабиби, не си познам канала, моля те, имам 14 човека в нас. Не е верно. Та не сте бехали 15? Не, аз помна бройката, момче. Добре. Момче, помна бройката. Смяти от колко часа почва? Е, бук, мъкни малко, няма. Бебе, болен ме шарот от тебе, бе. Спи, не кричах телефон това, не. Мъкни. Ку? Хайде, бук, съм тук. Бук, а, не, да си знаеш. Елвис, какво бе? Искай да покажа в моята фамилия какво всъщност много добра, много добро против уроки. Дай да видим. Значи аз за това съм си запазил точка окей, случайно ако няма някой бог под тук да ни изглежда. Чакай малко след. А Биби, това е много добро. Чакай малко. Ей, тата Биби, какво правиш? Кога ще остане? Ох, Биби, сам изле от тебе, Биби. Как го правите вашето семейство, не знам. Ви сте нещо наопаки. Хабиби, аз ти предлагам нещо другото да завършваме, защото тук вече много... И добре, ти почни, Хабиби. Хабиби, само да ви кажа, мои хабибитовци, това беше всичко от нас, ние бяхме Пелвис и Пелвис. Ако ви е харесало тук телефона, само за нас. Да си имаме противоручни материали, нови ябълки, защото тия вече са стари. И нови бисквитки оди тук вече стара. Бисквитките си са 5 години престолени, имам чувството. Лошо ми стана от те, как ти хапнах. Малко повече сочиш и ми трябва, защото това вече е... Доверно отлежава отвърдено много. Това е повече от едното. Но добре, айде да приключвам. Добре, приключвам. Те, довиждане от нас това беше. Хаби буде. Елви, си искаш ли малко? Биби, е, без лъче е на малко. Мерси. В следващата ни рубрика ще разберете историята на баскетбола. Здравейте, аз съм Ализар Николов и днес ще си поговорим за един много мой любим спорт, а именно баскетбол. През 1891 година канадски преподавател по физическо Джеймс Нейсмит се опитва да намери активно занимание за своите ученици, когато времето е неподходящо за външни занимания. Доста провали той заколава кош за праскове на височина 10 фута. За разлика от днешните баскетболни кошове, първият кош на Нейсмит не е с пробито дъно и топката трябва да се вади от него след всяка точка. Първоначално баскетболът се играе с футболна топка. Първите топки, специално предназначени за баскетбол, са кафяви, а обичайната днес оранжева топка е въведена в края на 50-те години от Тони Хинкъл, който иска да направи топката по-добра видима както за играчите, така и за публиката. Кошовете за праскове се използва до 1906 година, когато са заменени с метален обръч с табло зад тях. Първоначално кошовете са ковани за галерия около игрището, но това се оказва непрактично, защото зрителите от галерията са се намесвали в играта. Поради тази причина е въведено таблото зад коша, което допълнително дава възможност да изстрели с удар в него.
Това беше всичко от нас, но останете с нашото предаване. Днес в студиото ще ни гостуват Георги Мичев и Велизар Ников. Здравейте, момчета! Направихме анкета за тютюнопушенето сред учениците. От 36 гласували, 58% твърдят, че не пушат, а останалите 42 са пушачи. Какво е вашето мнение по въпроса? Еми, те все още са малки. Не е нормално те да почнат да пушат така малка възраст. Все пак цигари не се подават за лица под 18 години. И може би това се дължи по... Така е, прав си, прав си. Някога пробвал ли си цигара и всъщност каква е вашата мотивация да не пушите? Предлагали са ми, отказвал съм, разбира се. Аз не искам да пуша, понеже това вреди много на здравето, на белите дробове. И също така много вреди на зъбите, да, на зъбите най-вече. На зъбите най-вече. И може да спане рак на белите дробове най-вече. Така и да, трябва... Най-важно е здравето. Най-важно е здравето. Тук си много прав. А сега към Велизар. Здравей, Велизар. Здравей. Имам, въпросът е, какво е твоето мнение за тютюнопушенето, първо? Като пушач, мнението ми е доста отрицателно. На микрофончето. Мръси. За нищо. Доста отрицателно, но някакси това остава навик и просто не мога да спреш цигарите. Така... Няма как да го разберете, ако не пушите. Разбира се. А каква беше причината, по която ти пропуши? Ми, бях 14 годишен келеш и реално не осъзнавах много какво правя и... С времето всичко се обърка. Всичко се обърка? И... Ех... Не е много приятно да се събужда сутрин и да... Да смърдиш на цигари. Гадните цигари, о, да. Със сигурност. Добре, момчета, много ви благодаря за участието. Така, това беше за нас нашето скромно предаване на дъното. Аз съм Матей Иванов, вашият водещ, а другите пичове, нали, които работиха по този въпрос, мога ги видите в надписите.